Плугчиева за пореден път лъжи, и то предизборно, във връзка с нейните искания за промяна в закона. За първи път правителството на ГЕРБ, откато е на власт, плаща на майките студентки и на студентите и на докторантите. За първи път това се случва. Повода, по който тя зачеква тази тема, че е имало жалби по тази тема в Русия и в София, не отговаря ни истината и не кореспондира с обективната действителност. Лъже, както излага и за досиетата и за въпросниците, които се правят в Русе. Всички вчера видяхте в пресата изявленията на политолога, който съвсем ясно и категорично каза, че това действително не е истина. Един въпросник, който е на Московския държавен университет, въпросник, който е публикуван през 1999 година, сега се опитва да се вмени в действия, които се вършат от ГЕРБ. На практика стана ясно, че това не е верно и някой се хвана на въдицата. И на въдицата се хвана кой? Отговарям аз, Плугчиева. Така че, мисля, че съм ясен и категоричен в това отношение. И по исканията за закона, и по въпроса за досиетата. Така че, който не може да ражда идеи, ражда компромати.